Тройка бяла като сняг, работи не подбива крак. Тя в горската каштурка шета, за 7 братчета джуджета. Тя в горската каштурка шета, за 7 братчета джуджета. Познавам хитър котарак, излезна мързеляк с мълчак. Той носи шапка с перо и чизми шпори от сребро. Той носи шапка с перо и чизми шпори от сребро. Вълкът измършавял от глад, решил да хапне за обяд. Момиченцето пременено наметка шапчица червена. Момиченцето пременено наметка шапчица червена. Щом затворя шарената книжка, листите притихват с въздишка. Тъжни, весели, добри, красиви, приказките вътре пак заспиват. Днес ще имаме гости. Това са госпожите от другите детски градини и нашите началници от инспектората. Госпожа Захариева, колеги. Те също работят с такива дечица. Вчера бяхме в една градина, много ни хареса. Надявам се и ние да се представим добре. Добре дошли. Това са децата от група Калиери. Какво да кажем? Приятни мигове с нас. Приятни мигове с нас. И тъй като музиката е голямо вълшебство, тя говори на всички езици, радва сърцата ни, създава ни добро настроение, което много ни е необходимо, Михайлче, днес на всички. Нека започнем с музика.
Значи, как пътувахме в царството на приказките и колко беше красиво. Защо обичаме много и малки, и големи обичаме да слушаме приказки? Защо? Защото книгата е прозорци към света. Слушам, Велизаря, кажи да чуят гостите. Учат ли? И ви учат да умни разум и да бъдем добри. На ум и разум и да бъдем добри. И да слушаме. Да, добре, вие много слушате. Айде сега да чуем. Значи, приказките обичаме всички. Аз ще ви разкажа една, ама много кратичка. Кратичка, но поучителна приказка. В една страна, Бобче, хората забравили, че съществуват думите благодаря, моля, заповядай, извинявай, съжалявам, прости ми. Никой не ги използвал. Думичките се обидили, превърнали се на връбчета и отлетели. Накацали по дърветата и наблюдавали с тъга, обидени, с болка наблюдавали какво се случва помежду им. Какво се случва помежду им? Да помислим, как живеят тези хора, когато тези думи са избягали? Какво се случва при тях? Хаос. Хаос! Обиждат се и казват груби думи. Обиждат се, казват груби думи. Ритат се, бият се. Ритат се и се бият. Елина, Стават като животни. стават като животни. И за първи бият се, казват се и са... Бият се и какво ли не правят лошо. Лошо. И са като... Я да чуем, Яна. Ага. Спорят. Спорят, не се разбират. Ивенче. Става бъркотия. Става бъркотия. Точно така. Става бъркотия. Хората разбрали, че не могат да продължат. Спрей се, извинявай, кажи. Твоето мнение да чуем. Убиват се. Да, те не могат да си прощават. И когато не си прощават, края е фатален. Да. Да, убиват се. Така, това са много лоши неща и не бива да ги допускаме. Сега, думичките, гледали, хората застанали и казали: съжаляваме, простете ни хубавите ни, върнете се при нас, не можем да живеем по този начин. Хубавите думи се върнали. Върнали се и хората станали мили и учтиви. Да. Вече всичко било много хубаво. Сега, как постъпват учтивите хора? Какво значи учтив човек? Как постъпва той? Казват се хубави думи и моля извинявай. Добре, казват, моля, извинявай. Един по един. Да чуем мнението на всички. Почти, твоето мнение, Марти? Казват добри думи и не бият. Добре. Мария? Има добро сърце. Има добро сърце. Елинор? Изискани са. Изискани са. И във външен вид, и в обноски. Много хубав отговор. Янче? Помагат си. Ивен? Казват само истината. Казват само истината. Казват само истината. Това е много хубаво. Славея? Има добро сърце. Има добро сърце. Тоника? Помагат на брата в беда. Това е много важно. И не го оставят в беда и не си казват обидни думи и не се нараняват. Не се нараняват. И не се бият. Това бой е много важен, много актуален. Мили са, помагат си и са приятели. Мили са, помагат си, хубави са и са приятели. Светка? И са интелигентни. И са интелигентни. Това беше върха. Кажи и преди. Цвети, ти какво искаш да кажеш? Използват хубави думи. Използват хубави думи. Добре, използват хубави И не думи. се наглобяват. Не се наглобяват. Славея? И са учтиви. Учтиви. И не убиват. Добре, приключваме. После ще се говорим още. Да, не се Значи, убиват. по този повод, сега да видим как се поздравяват учтивите хора. Те не се отминават. Те казват хубави думи. Да видим какви думи казват учтивите хора. Това е сутрин. Какво казват сутрин? Добро утро. Ама намръщи ли или с усмивка? С усмивка или не ръце? Добро утро, окукори лучички. Добро утро, мамо. А това е добър ден. Да. Добър ден. Добър ден, мамо.
Вижте, и слънцето е усмихнато, и децата са усмихнати, и всички са усмихнати. Какво си казват, когато се срещнат? Здравей! Радвам се! Да, радвам се да те видя. Вижте как са усмихнати. От тук отново. Здравейте! Това са истински какво? Така, истински приятели. Виж как хубаво... Лека нощ или добър вечер. Добре, хайде лека нощ. Добър вечер. Има звезди, има луна, толкова е красиво. Вижте, отново усмивка. Никога, не видяхме един намръщен, давай. Довиждане, бай-бай. Вие казвате ли вечер? Така, искам всички ли казвате вечер с хубава дума, с хубав тон. Лека нощ, мамо, лека нощ, тате, спокоен съм. Казвате ли го? Добре, радвам се, ако е вярно. Добре. Сега, за това бяхме провокирани от тази тема за доброто и есента на родителската среща започнахме да работим, за вас казвам, по един проект Творя с мама и с тате. Беше много интересно, не се включиха всички, но това, което направихме е достатъчно. Значи ключовите думи бяха детство, приятелство, деца, обич, надежда, щастие, добро сърце, усмивка. Дадохме на таблото, оставихме, те си преснимаха и всички си занесоха думите вкъщи. С тези думи трябваше да... Това не е творчеството, което са написали родителите заедно с децата. Представихме ги едно по едно, прочетохме ги. Има даже неща, които са чиста изповед на родителите. Много така чувствени рамки. Така, и днес е ред на Ивенка да представи своята книжка. Хайде, Ивенче, ще представиш книжката твоята. Автори Ивена Ивайлова и Полина Пламенова. Това е мама. Видите, това е невероятно. Хайде, кажи, как ти занеси думичките и какво направихте вкъщи? Госпожите ни дадоха списък с думички. Ние трябваше да създадем изречения с мама. И с мама се прибрахме и почнахме да мислим. И мама седна на компютъра и аз отговарях, всяка думичка казах какво значи. И така моята книжка я сътворихме. И сложихме на всяка думичка подходяща картинка и я донесох. Дадохме я на една флашка, една лелечка ми я прави, че снимаше и ни я даде и я занесохме в детската градина. Нещо тук се обажда, бе. Чувам, това цветенце шумоли. Я да видя какво става. Ох, милото ми цветенце, пише ми така. Аз съм маничко цветенце. Не зная как да се държа. В магазина има много цветя. Какво трябва да кажа, за да вляза в магазина? Добър ден. Сега ще покажем. Един от вас, цветенце маничко, гледай сега и ще чуеш. Ще покажем поведението ни в магазина. Значи, вие до година живот и здраве сте първи клас. Това е много важно. Трябва да си купиш фулия, трябва да си купиш писалка. Как да влезеш, какво да кажеш и как да излезеш. Така, кой ще бъде продавач? Аз Александров. купувач. Ти представи книжката, нека някой друг. Кой ще бъде купувач? Гален. Айде, Галена. Хайде, обърнете се да чуем кой се изпълнява по-добре ролята. Високо, за да чуят гостите. Хайде, Галенче, влези в магазина. Добър ден. Добър ден. Какво ще желаете днес? Ето това ключ. Нещо друго? И е това. Имаш ли пари? Имаш ли пари? И ти колко струва, Галенче? Колко струва? 2 трябва. Марти, сложи нещата в турбата.
да кажа? Приятен? Приятен ден. Приятен ден и на теб. И какво да дойде? И Заповядай. благодаря, ще пазаруваше в моя магазин. Ако те покажеш, как да дойде? Заповядай отново. Заповядай отново. Браво, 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 бъдички мои. Чудесно. Значи, цветята се срещат навсякъде. Навсякъде се срещат цветенцата. Това цветенце не знае, като срещне друго цветенце, какво трябва да каже? Играта среща на улицата. Айде, Прези. Велизар, Ивенка, Яна. Значи, нека Преслав и така, отивай. Айде, срещате се вие. По говора ще разберем кои са и какви са тези господа. Здрасти, Преса. Здрасти, Велизар. От колко години не сме се виждали? Отново. Искаш да се видим какво говорим. Добре. Ти къде работиш? Във Вилком. Какво продаваш там? Компютъри, лаптопи и телефони. Ти къде работиш? В едно заведение измежду колела, хората когато тръгват за някъде, стигат и ядат и пият. Още какво те интересува? Предложи му още нещо от Виваком. На промоция има ли нещо? Искаш ли промоция, има ли нещо? Искаш ли да купя един лаптоп за теб? Да. Аз дума да те зарадам, да се види за да нови бабци. Да, води му. Айде покани го да се почерпите. Не съм да казвам, че в моя ресторант. И аз така нямам. Благодаря и тръгвате. Благодаря, че се видяхме. До нови. Искаш ли да се чуем поте, до нови срещи, искаш ли да се чуем пак? Да. Надявам да ще поиграм като чуем по телефона. Да. Това са двама приятели, които се срещат след години. Браво, че са успели хора. Хайде, Калоян и Яна. Айде да видите какво ще направят. Се срещат, да видим сега Калата какъв е и Янчето каква е. Здрасти, здрасти. Аз Сядайте. ресторант. Аз имам ресторант и имам и хотел. Там продават много хубави ястия. Заповядайте, моля те, в моя ресторант. А Янчо ти къде е? Каква си? Питай Яна къде работи, какво прави? Къде работиш? Какво правиш? Какво казва? Нафтогарата. Нафтогарата, да, браво. Нафтогарата и какво правиш там? И какво правиш там? Продавам билети. Чудесно. Добре. Какво? За пътуване, за какво? Айде покани я в твоя ресторант, Кала, да я почерпиш. Ти си кавалер. Учебвате в моя ресторант. Заповядай. Заповядай. Браво. Тук има още едно мъничко цветенце. Цветенцето е много маличко и пита, можем ли да говорим без думи? Можем ли? Браво! Значи, можем да говорим с жестове и с мимики. Да не дава Господ, значи има хора, които не чуват. Ние сме казали как се казва. Те говорят с мимики и жестове. Да. Аз съм видяла един човек. Добре. Така, сега, значи, цветенцето иска да му покажем как може то да клима главичка, да маха главичка и да говори без думи. Хайде, Ивенче, излез ти. Ела, махай се, радостна, тъжна, замислена, чете и ядосана е. Айде, ела сега. Така, хайде сега да видим какво ще ни каже Елия. Радостна,
нейното лице ние разбрахме. Когато казва, значи тръгваме си. Така си говори. Ела, защото не мога. Ела, ела! Това е с дума, а това е с жест. Така. Сега по гласа ще познаем настроението. Ще кажем едно изречение по 3 различни начина. Радостно, тъжно и весело. Сега, Михаела е готова. Хайде ми ще излез. Ще познаем нейното настроение по лицето й. Казваш, аз отивам на училище. Аз отивам на училище. Така. Тъжно. Аз отивам на училище. Сега каква е? Преди това какво беше? Радостна! Тя се радва, отивам на училище. Отивам на училище, не мога да играя. И сега? Сърдито. И аз сега сърдито го кажи. И аз сега сърдито. Отивам на училище. Значи, тя е много ядосана. Айде сега, Ивчо, идвай. Я да чуем Иво. Иво иска да покани Преслав и Валерио да лудуват вкъщи. Майка му отива командировка. Сега, той ще ни каже по 3 различни начина. Радва се, че отива командировка, тъжно му е без мама и е много сърдит, че мама го напуска. Хайде. Мама отива на командировка. Добре. Мама отива командировка. Добре, а сега тъжно. Мама отива надалече, кажи. Мама отива надалеч. Точно така. А сега сърдито. Мама отива надалеч. Леле, мама отива далече. Мария се радва, че се прибира. Ядосва се, че напуска играта и е много сърдита, че мама каза, Мария, 9 часа я прибирай се вътре. Давай, Мария, че радостно. Първо започвай. Да видим как. Аз се прибирам от дома. Прибирам се от дома! Вдигай ръцете и весело, с усмивка. Айде, сега мама те прекъсва играта. Аз отивам от дома. А сега много сърдит. Аз отивам от дома. Прекъсвата играта. Добре. А сега цветенцата, видяхме какво казва цветенцата. Леле, тук е едно много сърдито кръгче. Защо ли е сърдито? Я да видим. Ами, сърдит съм, защото обиден съм, не ме взимате и мен. Само разговаряте само с цветенцата. Аз също искам да науча нещо. Какво иска да научи кръгчето? Иска да научи как казва едно и много. Игра. Сега започваме на дъската, само преди докато Нати включи да кажем. Един орел. Орли. Цар. Петел. Кон. Добре, това бяха особените думи. Хайде започваме. Едно и много. Така, как ще кажем тук? Едно момче. Така. Едно хвърчило. Много хвърчила. Да видим. Два балона. Един балон, два балона. Много балони. Така. Един балон. Два балона, много балони. Добре. О! Хубаво пиленце. Едно пиле. Леле, колко много пиленца. И Венчо, това е в двора на баба. Добре. Хайде сега да видим. Тук колко са пиленцата? Много. Браво. Две котенца. Много котета. Добре. Много
да видим. Назови едно или много. Да видим какви предмети ще се покажат в чинийката. Ще има ли за всички или само за едно дете? Стоп. Много! Една, може ли да кажем едно слива? Не! А госпожата обърка. Една слива, да. Колко са? Няма да брои. Само казваме, имате много сливи. Не броиш. 6. Едно кайсия. Една ябълка. Това е кайсия. Едно кайсия. Една. Правилно ли е? Една кайсия. Да. Едно къси. Ябълка ли или праска? Добре, не може. Да, една груша. Една малина. Един диня. Тази госпожа днес много бърка. Много груши. Не 4. Няма да казваме числата. Казваме едно и много. Сега да видим. Започваме. Това, Преславе, обърни се хубаво, защото това е малко по-трудна игра. Трябва да съставим изречение и да преброим колко са думите. Добре. По първата картина, какво изречение можем да съставим? Янче? Иван. Да кажем Иван. Какво прави Иван на първата картина? Яде ябълка. Иван яде ябълка. Извинявай. Хайде да кажем. Иван яде ябълка. Колко думи са? 3. Така. Тя ще отсвети толкова фигурки, колкото са думите в изречението. Шум? Колко? Браво. Нали 3? Сбърка ли, Яна? Я пак кажете изречението, че ние не го чухме. Иван яде ябълка. Колко? 3. Ама защото първо... Айде да махнем едно обучето. Добре. Криси, да кажем Иван яде вкусна ябълка. Колко станаха? 4. Толкова кръгчета, толкова фигурки ще отсветиш, колкото... Чакай. Готово? Готово? Хоп. Колко фигури отсвети? 1, 2, 3, 4. Толкова фигури, колкото са думите. А сега на втората картина. Ама няма само с писалката. Искам изречение да чуя. Славея не е ставала. Стави Славея. Момчетата държат ябълки. Колко думи са? Момчета, дай да кажем с ау. Момчетата държат ябълки. Ау. Колко пъти? 3. Давай сега. Аз много думи. Аз са само 4 фигурки. Браво. Още веднъж чукни. Точно така. Правилно ли изпълни задачата? Да. Я сега да видим Велизар колко дълго ще направи. Да видим какво дълго ще направиш. Момчетата ядат вкусни ябълки. Браво. Наистина е по-дълго. Заповядай. Колко думи са? 4, разбира се. Така, чукни така. Момчетата ядат. Така. Ядат Пак. Така, добре. вкусни ябълки. Виктория. Ама така, който вика много няма да стане. Значи става този, който е тих. Първата картина, какво е, Вики, това нарисувано? Какво е това? Какво е това? Слънче! Какво прави слънчето на първата картина? Браво, Вики, сега си. Силно кажи. Силно. Слънчето. Слънчето пие вода. Колко думи са? Слънчето пие вода. 3. Толкова фигури,
колкото са думите в изречението. Готово, слончето пие вода. Готово, слончето пие вода. А тази картина? Какво да кажем по-дълго изречение? Цвети не е ставала. Какво изречение да кажем с многото слончета? Какво да кажем? Ама, значи, ще говори този, който каже изречение. Слънчетата пият вода. Слончетата пият студена вода. Колко се? Кажи го по-дълго. Слоновете пият много вода. И аз много. Добре, слоновете пият много вода. Хайде да кажем. Мяу, мяу, мяу. Колко пъти измилват? 4. Така. Аз много по-дълго. Ама то трябва и да е смислено да само дълго. Давай, чукай. Така. Така. Слончетата пият много вода. И венчайте сега друго изречение измисли. Друго. Слоновете пият Солена вода. Айде, нека е солена. Добре. Само, че те не пият солена, пият сладка. Защото трябва солта, да. Солена вода ще дигнат кръвно слончетата. Хайде. Отдолу. Слонче. Добре. Давай. Ти го направи най-дълго. Презавите си най. Така. Ема, колко думички бе? Слончетата пият сладка вода. Добре. Състави изречение. Марти Миленов. Изречение с първата картина. А Тоника, ти Марти Миленов ли си? Давай. Мими събере гъби. Колко думи са? 3. Сега. Мими бере Така. гъби. Да. Браво. Я да кажем сега на другата картина. Момиченцата какво правят? Берат много гъби. Хайде да кажем. Момичетата берат вкусни гъби. Колко думички са? 4. Браво, Иляна, изненадаме днес като стало. Браво, момичетата берат вкусни гъби. Браво. Браво на Иляна! Сега това е малко по-интересна игра. Свалете. Сега Калуян. Айде, Калуян е запазена марка си ти. Така, Калуян ще каже. Трябва да кажем една. Можем ли да кажем една жаба? Да. Айде, Калуян ще... Тизна жаба. Ще натисне жаба. Така, сега, я да видим сега. Калуян ще каже така. Посочва. Ако жабката, ако отговорът е правилен, картинката ще каже да. Ако отговорът е грешен, картината мълчи. Започваме. Една Жаба. Вярно? Да. Една молив. Един молив. Бум. Един молив. Казваме една. Ябълка. Една ябълка. Вярно ли е? Натисни. Натисни. Забили. Заби. Да. Една ябълка, да. Една хвърчило. Може ли да го кажем? Не. Едно. Грешка. Една жираф. Ама то вярно ли е, за да го натискаш? Ама щом не е вярно, не го натискай. Вярно ли е една жираф? Не е вярно. Ами няма да го натискаш. Добре. Верните. Добре, аз го казах, как да казах. Само верните ще натискаме. Добре. Една Елен. Една Куче. Една Цвете. Една Катеричка. Кала, нали трябва? Кала, ти ще счупиш дъската, Кала. Така.
Вярно е, и Катеричката каза, да, една шал не става. Така говорят чужденците. Така говорят хората, които са от друга държава. Айде! Никол, ма който не е ставал. Виж само на верния отговор. Две жаба. Две катерици. Вярно ли е? Да. Браво. Две ябълка. Да. Две круша. Не. Две катерица. Да каже. Давай сама. Давай. Ама това вярно? Само верния отговор чукни. Къде има две? Можем две, браво, две ябълки, точно така. Две дини, чукни две дини. Чакай сега, лекичко, айде сега. Две жаби, да. Гледай там. И две. Браво! Нека сетите се. А след обед не прижимаме и ръкачуките специално до цял ден. Цял ден. Сега, едно. Кое верни отговори в чукаш? Едно ябълка, Дади картинки. едно молив. Може ли? Не. Едно хвърчило? Да. Браво, Иво. Да, пак. Натискай го пак. Браво. Едно катерица, Не. едно куче. Да. Браво, Ивчо. Браво, Иве. Но. Едно жаба, Не. Не. Едно жираф, Не. едно цвете. Да. Браво, Иве. Едно елен, Не. едно шал. Не. Да. Браво, Ивчо. Кой не е ставал? Това нали? Две. Изи. Бързо изи. Две. Браво. На друго място отговор вере две. Браво, Изи. Още друга картина две. Две прасета. Две кученца. Точно така. И две цветлета. Къде са? Дай пак. Не може да кажем две магаре. Той не е ставал. Той не е ставала, бе. Ти става ли? Казваме един жаба, един молив. Да, отбелязваш верния отговор. Един молив може ли да кажем? Да. Отбележи. Така. Един ябълка не може. Може ли? Един хвърчило. Един жираф. Да. Един елен. Да. Един куче. Един цвете. Един катерица. Един шал. Готово. Така. Цвететницето е било в магазина за цветя. Влязло е и пита продавачката. Госпожо, откъде да изляза? А продавачката казва, ами, Цветенце мило, от изхода. Какво значи изход? Значи да излизаш. Я да видим, коя е обратната дума на изход? Ход! Така. Играта е, кажи обратната дума. Малък, светло, висок, вход, смел, страхлив, радост. Браво, радост, тъга, радостен. Браво, много добре. Учтив, груб, глупав, приятел, враг, работлив,
мързеливи. Пенчо, знаем ли за мързеливия Пенчо? И за мързеливия. Какво се случва с Пенчо? Търси да яде. Добро? Добре. Сега, тук има смешни изречения. Защо са смешни? Объркани са, затова са смешни. Рибката живее в клетка. Вярно ли? Да кажем правилно. Рибката живее в аквариум, а папагала... Искам да чуя папагала живее в клетка. Зайчето пие мляко. Котето пие мляко, а зайчето какво прави? Да кажем, а зайчето яде моркови. Така. Кучето гризе лешници. Казваме, катеричката гризе лешници, а кучето гризе кокър. Значи, за да получим изречение хубаво, всяка дума си има място. А вижте как са написали, това са дечицата в първи клас, как са написали. Дървото на къщичка децата поставиха. Как трябва да оправим, да подредим думите? Цвети. Децата оставиха къщичка на дървото. Куклата на крачето момичето превърза. Момичето превърза на куклата краче. Да. Дъжд е валял, защото гъбите поникнаха. Да. Гъбите. Поникнаха. Защото дъжд е валял. Да, а сега малко искам да се изправите. Добре. Така е. И Нати ще ни пусне илюстрация от приказки, а ние трябва да познаем от коя приказка е тази илюстрация и коя е поговорката към нея. Сега да видим, познаваме ли тези приказки? Гълъбицата и мравката. Колко е красиво. Това е истинско приятелство. И поговорката е, който... Добре. Така и вие да правите. Тук има спор. Да, двама другари или още дума? Коя? Двама другари. Истински приятели ли са? Не! Поговорката е? Приятел в нужда се познава. Браво, Ивче! Приятел в нужда се познава. Вие сте истински приятели, нали? Сговорна дружинка ли са? Да! Поговорката е? Сговорна дружинка. Сговорна дружинка. И ние го правим. Когато разгъваме покривките, ние сме сговорна дружина. Сега, добре. Я да видим сега. Това от коя приказка е? Който не работи, това не го забравяйте. И който не... Опа! Лошата дума! Поговорката е коя? Дълбока. Какво наранява думата? Сърцето. Мечката забрави удара. Защо не забрави думата? Защото е лошо. Тя много се обиди. Елинор, мечката, кое нарани мечката повече? Думата или удара? Думата. Затова е важно какво излиза от устата. Удара не си струва. Не си струва, добре. Сега! Орел! Я сега това го виждаме за пръв път. Говорили сме го много, но ето го орела. Ето я штуката. Това за пръв път го виждате. Това е колата, рачето. Те успяха ли да подкарат колата? Не! Защо? На различни страни. А те в една и съща заедно. Не, да, теглят на различни страни. И каква е поговорката? Несговорна дружина. Така, а сега искам да ви... Така, а сега искам да ви попитам.
Тук съм си записала едни по-интересни поговорчици да видим и приключваме. Ангел на лице, дявол на сърце. Какво значи това, Ивече? Човека може да е хубав, но има каменно сърце. И твоето мнение, Славейче? Ангел на лице. Но да е лош отвътре. Така да е хубав отвънка, ма да е лош отвътре. А вътре кое е? Сърце. Сърцето е вътре. Точно. И... Лицето да е хубаво, но има лошо сърце. Точно така. Добре. С пари не се купува. Да! Защо? Защото няма и по-малко. И мозък съм не се купува. И мозък съм мусък. Особено изкуствен мозък. Да, добре. Книгата е прозорец. Айде, тишина. Книгата е прозорец към света. Книгите ни учат много ми работа. Така. Името. Какво означава това? Името не прави човека, а делата му. Името не прави човека добър, а делата му. Кое е важно? Поведението му. Сега. Добре. Сега дойде време за нашата любима игра с пчеличките. Тук има едни символчета, калинка и котенце. Който изтегли калинката, идва при мен. Който изтегли котенцето, отива да работи при Поли и с това приключваме. Сега, искам от тук да стигнем до тази книжка. Това е приказката коя? Направо, три дешапки. Три дешапки. Така, Крисенце, айде се очертай тук. Завойче, едно. Завойче едно. Сега да изчистим кръчето на калинката. Натискаш напред колко? 4. Айде. Едно, две, три, 4. Завойче. Едно. Едно. Старт. Едно. Старт. Готово. Я се пазете да видя. Ела, Янче. Правилно ли изпълни задачата? Сега, така, Преславе, как ще стигнем до куклата? Това е много дълъг маршрут. Първо с ръка. Приброй. 6. Ама тук има нещо. 1, 2, 3, 4 направо. 4 направо, завой 2. Айде сега това да изчистим кръчето. Първо изчисти. Браво. Давай сега 4 напред. 1, 4. Завойче. Завойче. Само завой. 1, 2. Право. Натискай. 1. Натискай 2. 1, 2. Да. 1, 2. Старт. Старт. Преслав сбърка май нещо, нали? Да, ще видим. И се удари по главата. Така, изчисти. Браво, ти не спиш. Сега Бобче. Така видам. Докъде пътувате? До близалката да си вземе. Браво! Хайде да се